Сенончето влиза в кадър. Това е Валио Джуниор. По-млад, по-гладен за слава. Повече газ раздава. Оп-оп-оп. Лизна го на чорчик. Там трябва да го обкрачи малко. А така по камъчето. Има друго голямо камъче там. През него. Много добро изпълнение. Honda Big Xenon. Това се опитва да изтъркаля тук пред нас, за пред публиката. Е, че тъпихо нещо тук. А? Фара. Какво е фара? Ти дърпа на ловата комата. Нещо парпори далече. На мен капачката трябва ли да ми прави вакуум? Не. Направи. Еми... Топчето не мърда. А? Топчето не мърда отгоре. Това има топче. Ето още фарчета мръсни. Това Славчо, бе. Аз пречи ли тук? Не. Бомба си. Съвсем малко напред. Така ли, че там ще спрат? Его и Слави. Его и... Опа! Как ще се забият? Там едно чекъч. Его Слави. То камък всички го сгазихте, бе. Бао. Там сме са едно дръвче, има, че го скачам, ама няма да го снимам.